Продължаваме с пътните инциденти в града. Тежка катастрофа между три леки автомобила стана преди изхода на Враца в посока Монтана. Шофьорът, идващ от града в опит да направи маневра за ляв завой, отнема предимството на идващия от Монтана лек автомобил. Последвал е жесток удар между двете коли, като нарушителят се е завъртял и се е блъснал в пътната мантинела. Потърпевшият автомобил е блъснат отзад и от втора кола, идваща от Монтана. При инцидента има пострадали и от трите превозни средства. От пътна полиция отказаха да дадат информация по случая. По думите на очевидци, шофьорът, който е извършил нарушението, е служител в намиращия се близо с хотел. Но там също отказаха да коментират. Пътят бе затворен за движение около половин час. А час по-късно стана още едно пътно произшествие във Враца, отново заради отнемане на предимството. Служебен автомобил на ЧЕС, излизащ от пресечката до ДНА на булевард Митулорозов, засича движещият се по булеварда автомобил. За щастие, ударът не е бил сериозен и няма пострадали.